управлявам тук, ако спре, съм чел. И тук виждам бродка. Так. Днес е 17-ти, на същата дата, преди 2 месеца, се роди нашия син Волен. И те се избрали тази дата, тези нечестивци, за да ме вкарат в ареста. Това ще им се върне, защото Бог вижда всичко. Диктатурата на Борисов и Цацаров ще падне съвсем скоро, имате предвид. Тя ще падне и от този ден нататък, защото вече те обърнаха, преляха чашата и под натиска на външни фактори, защото съвсем скоро ще има геополитически земетръс и те ще загубят властта. Тогава ще дойде, деня на възмездието. При възможността да се приеме за законно такова действие на прокуратурата, стана повод за разговор в кабинета на следователя и на повод за искането ни, като защитници, да се видим с наблюдаващия прокурор и да установим дали той ще се вмести в рамките на мандата, даден му с решението на Народното събрание, или ще направи прокуратурата ново искане до Народното събрание, за да се разширят рамките на искането за снемане на имунитет. Нито едното, нито другото се случи. Призоваха в кабинета на следователя една стажантка, която дълбоко съжали, че днес се намира в сградата на следствието, и още един, юрист, стажант, и още един гражданин, които подписаха като поемни лица това незаконно постановление, и то вече беше приведено в изпълнение. Така че господин Сидеров е задържан с това постановление. Ами питайте прокуратурата. Какво пише това, което разрешава? Ами вижте, аз няма да ви разказвам детайлите. Пише неща, които не пише в искането до Народното събрание. Това казвам. За да направя разликата, ако трябва да говорим за разликата, ние трябва да прочетем искането и съответно повдигнатото обвинение. Добре, сега искането, да. Разликите са в посока, по-широко е обвинението от разрешението на Народното събрание. Това ви е достатъчно. Описани са действия, които не присъстват в искането на Народното събрание. Кои, например? Значи има действия, които не присъстват в искането до Народното събрание и които присъстват в обвинението. Ето това е. Конкретни деяния, за които той е обвинен, не присъстват в искането. Деянията е само са за 25-ти и 23-ти. На вас все едно ли вие колко са деянията в формата 25-ти? Не може да стане ясно без да четете материалите. Чел съм ги и ви казвам това. Еми, толкова какво мога да ви кажа. Какво следва като процедура тогава? Вие казвате, че той е на практика незаконно задържан. Аз това казвам, да, и ще го обжалваме. Да, ще обжалваме задържането. 72 часовото задържане се обжалва и съдът трябва, възможно, в рамките на този срок, а не след като той премине. Може да поискате още. Това ще направим. Това вече е въпрос по преценка на доказателствата, които ни бяха показани. В моята практика не ми е познат случай с такива доказателства да бъде задържано лице. Това е немислимо и ще бъде прекомерно. Но не мога да говоря от името на съда. Сега къде е господин Сидоров вътре? Сега да ви кажа за него. Господин Сидоров е в тази сграда, в предадене на конвойна рота, която трябва да осигури транспортирането до следствения арест на ГМ Димитров. И още нещо, той заяви и пред следователя, и пред представителите, служителите от конвойна рота, че от този момент няма да приема храна, вода, пристъпва към безсрочна гладна стачка, като протест срещу това, което се прави срещу него. Я виж, Жорка, дали им... Предаваме ли? Леко. Различи го ли? Не, господин Сидоров! Да не допускай, не излиза!